Но без пръсти да се хваща. Това да сме видим сега. Петра. Виж колко много да е настрани. Ето как е. Добре пак. Настрани. Това да видим. Че е много по-балансиран движението в реакцията. Или просто много добре караш вече, че не мога да определя. Много плавно си такова. Оп. Да намеса чубрасти сега. Това е див просто. Това не е като на малкото режима. Малко е бързичко. Сега като се качим горе, със сигурно ще кондензира здраво, защото таблета ми го извадих и кондензира много. Що ми размазва на вода така светлината отстрани с такова смятай каква мъгла долу? То така много се познава, видиш ли? Да спирам ли видеото?